Добър ден от мен. Трудна среща. Ние очаквахме, че ще е такъв тежък матч. По простата причина, че при нас все още има проблеми. Проблеми говоря от спортно-техническо естество, тъй като малко или много не сме си изградили като отбор. Закъсняха новите футболисти. Така, имам доста и млади футболисти. Те казват, футболния съюз е един, ние имаме трима. В един момент станах и петима. Просто така е в ситуацията в момента. Надявам се постепенно във времето така да вземем нужните футболисти и да си изградиме като добър отбор. Но ги поздравявам, аз казах им, че днес ще бъде повече матч на характер, отколкото на някакви спортно-технически умения и те трябва да го проявят. Ще дойде момент, когато с футболни средства така ще бият отборите. Но сега трябва да проявят характер. Благодаря ви, Дарик Радио Павел. И в този ред на мисли видяхте ли го характера в тези 90 минути? Стремяха се. Сега, проблема, знаете ли какъв е? Проблема е, че примерно е някакъв нов отбор. Някакъв нов отбор с, да кажем, и за самите състезатели, непознати състезатели помежду си. Не е толкова лесно. В един момент взимаш така и състезатели, които не са били в този отбор, след това пък и са чужденци. Трябва период на адаптация, за да свикнат първо с колегите си вътре, да свикнат с начина на работа, да кажем, на треньора и изисквания, за да може в един момент да се представят добре. Мен ми е ясно, аз виждах още в контролите, че ще ни бъде трудно. Няма как да не ни бъде трудно, след като общо взето 80% от миналогодишния състав, даже мисля, че и повече, така напуснах. Нормално, всяко едно начало да е трудно. Канал 3. Господин Стоев, доволни ли сте от това, което видяхте от Левски с оглед на това, че играхте без типичен нападател? И има ли го варианта в следващия кръг срещу Литекс отново да сте без Таран, да кажем така? Тоест сигурно ли са, че двамата, които Курдов и Ноев Антонин ще бъдат картотекирани? Има тази вероятност и другия кръг да не станат нещата. Като вероятност казвам, надявам се да станат. Поне с едини, поне с двамата. Тъй като все пак липсата на централен нападател се отразява на играта, тъй като в един момент стига топката в определени позиции, лесно я губим. И бях принуден в един момент и Махмудов и Боби Цонев чрез една ротация да се стремат да бъдат централни нападатели. Роля непривична за тях и трудна, но се опитваха и аз пак казвам, благодаря на всички за старанието. Че допуснахме много грешки и че го нямаме то опит, то е нормално. Няма как и мен ми се иска в един момент да приличаме, така да сме някаква величина. Пътя ще бъде тежък и така е бавен. Канал 3. Ще бъдат ли вече на 100% готови? Новите видяхме днес, Махмудов отново не успя да издържи пълните 90 минути. Каранев също имаше доста проблеми, видимо накрая, а и състоянието на Георги Костадинов и на Белойт, които бяха заменени към отбора. При Георги Костадинов получи един удар първото по време в Глезена. Там, т.е. при него не е, да кажем, умора, просто един удар, който в един момент, точно по времето ми каза, че изпитва така остра болка. Да се надяваме, че състоянието ще така няма да е нещо сериозно. Белойт, де-факто той ми тренира тази седмица. Той не е тренирал 40 дни. Нормално да изпитва каквито да затруднения. А и повечето млади футболисти, тъй като за един млад футболист е много лесно, когато един или максимум двама играят с още 9 опитни. Тогава 9 опитни ги дърпат, получават, насочват и така нататък. В един момент ясно е, че чужденците, те още може би не им знаят точно имената, и няма как да ги насочат. В един момент излишен разход на енергия имаше, особено при Краев. Но това са неща, които така не ме притесняват с течение на времето. Така се оправят и те ще изглеждат най-вече по-добре. Въпрос от Ларспорт. Господин Стоев, сам казахте преди малко, че пътят ще бъде бавен ще бъде пътя. Времето ще ви стигне. С оглед това, че феновете на отбора така са свикнали бързи резултати да искат. По принцип е така, но не мисля, че пък и феновете са толкова глупави. Да не подценяваме техните интелектуални способности. Те сами виждат, че се гради нов отбор. Виждат колко юноши играят.
Това няма как да не се отрази на качеството на играта. Тоест, всяко нещо, което тръгва да се прави от началото, няма как да стане с магическа пръчка. Това е истината. Трябва търпение и ще дойде момент, когато нещата наистина се изкристализират и така ще добият някаква визия в бъдещето, говоря, за да може така да изглеждаме по-добре. И затова аз им казах и преди, важно е бъдещето, но това бъдеще по някакъв начин се кове в настоящето, ако искаме да успеем. Труд. Господин Славов, имаше един нервен изблик, нехарактерен за вас. С какво ще го обясните? Какво да ви кажа, може би самия заряд на матч. В интерес на истината, и аз така не съм се виждал в това амплуа, да кажа. Нали. Имаше едни ситуации, които не ги приех от съдията и може би това ме поизнерви. Предполагам, че с течение на матчовете няма да ги виждате повече. Канал 3. Господин Стоев, как ще определите лично вие началото на този сезон за Левски? Взехте точка на доста труден стадион за гостуване, враждебна атмосфера, с оглед на кадровите проблеми. Наистина точката може да се опише и като успех, но по гледна точка на това, че Левски поведе в резултата, има ли тази малка горчивина във вас, че не успяхте да задържите резултата? Аз съм по принцип реалист. Естествено, че има някаква горчивина, особено след като се изпусне и дуспата, но пък съм реалист. Виждах, че ни е много трудно, особено второто по време на терена. И в тази точка, която спечелиха, а те си спечелиха, футболистите, трябва да им се оцени достойно.